Българи, живеещи в Истанбул, разказаха за по света и у нас, че взривът е бил изключително силен и се е чул в много квартали на града. Бил е чут дори в кварталите в азиатската част на Истанбул, Кадакьо и Юксюдар. Успяхме да се свържем с очевидец на експлозията. 23-годишният студент от Кърджали, Джантай Коджай Юмер, е минавал на метри от мястото на взрива. С него разговаря Айше Сали. Чуйте какво разказа той. Към 10 часа аз минавах от трамвая до Султан Ахмед и изведнъж извукна някакъв взрив и наоколо много хора бягаха, има бомба, веднага бягайте. Не можах дори да усетя какво става и междувременно се имах изпити в Истанбулския университет и много бързах. Беше много ужасно. Имаше много викания, особено там мястото имаше много туристи. Не можах да видя ранени. Реагирах някой, успокоих дори едно момиченце, турско момиченце, плачеше тя близо до трамвая. Каква ще бъде сега обстановката? Критична ще бъде в Истанбул. Много е трудно да се живее вече. И то преди много години пак имаше взрив в Истанбул, а пък сега пак поредно след новата година. И няма да бъде нормално, както беше преди. Даже сега има много разтърсвания, проверяват чантите, докато аз влизам в университета. Ще взимат всякакви мерки за сигурност от тук нататък. И след кризата с Русия и пък с тази атентата ще загубим много туристи.